Сърмите ми са вайпс. Днеска ще направим една оджи рецепта с перленият ориз на крина. Наливаме си малко олио в теганчето, слагаме каймичката, слагаме морковчетата, а сега ще вземем един ориз перлен от крина. Вижте го как блинк-блинк. Слагаме подправките да завиваме сърнички от кисело зеле, обаче не това бейзик зеле, а от бидона на дядо ти, където зелето е превъзходно. Лекичко в единия край завиваме, да ни падне плънката извън сърмата. Слей. Протип на баба ви. Сложете няколко листа зели на дъното на тенджерката или свински рибърца, за да ни загорят сърмичките. Ето го резултат. Оджи Comfort Food. Не е някой тренд. Това са нашите сърми. Последвайте ни в крина и искам и вашите дзензи коментари. Крина.